Здравейте, приятели! Вие гледате Old School Fitness, спортен любив YouTube канал. В момента съм тръгнал към село Окол, Самоков. Не съм ходил там, затова реших да направя нещо подобно на влог, да ви обясня пътя, как се придвижвам, как изглежда селото. Като повода за това е, че в селото се отваря фитнес зала, която ще се ползва от другите села, които са в района. Оборудването е скромно. Момчето, което е мой приятел, се занимава с отварянето на тази зала, и неговата съпруга са си дали, както се казва, собствените фитнес уреди, за да стартират това начинание. Като разбира се, идеята е да си обзаведат залата с времето по-добре, така че това ще е един апел, като видите всичко в това видео. Ако искате да помогнете, няколко има излишни фитнес уреди, може да ги дари на залата, ще ни не пише на нас за контакт, ние ще ги свържем там с когото трябва. Така че сега тръгвам от Благоевград, ще мина през София, ще се срещна с няколко приятела там, които ще дойдат с мене, така сме се разбрали с автомобила да пътуваме и ще очаквате включване как е протекло откриването на залата, ще снимаме вътре, всичко, ще има някакво състезание. Мисля, че беше да се направят най-много повторения с 50 кг, разбира се, че ще участвам аз, за да подпомогна така събитието, доколкото е възможно по-добре да се случат нещата. Така че очаквайте включене в движение. С дисциплина и с много вяра ще покорим каквото и да трябва. Добре дошли в Фитнес Окол. Мисля да снимам и по път един Ягуар червен, който се движеше пред мен, да ви покажа как ще го изпревара и язък, че е дал 200 000 лева за автомобил, при положение, че ще ми гледа задния номер. Обаче малко след като си поставих тази цел, докато включи оборудването, той изчезна, някъде завива вдясно и го изпуснах. Ние ще е готино нещо, да видите как се изпреварва така. Добре, стигнахме в долния окол, сега ще ви покажа центъра, да видим. Предполагам, че това трябва да е тук някъде. Ето тук отгоре има някаква беседка, там има някакви младежи, се забавляват. Така, предполагам, че това тук трябва да е помещението, доколкото разбрах. Тук вътре ще е фитнеса, обаче все още няма хора. Ще влезем след малко вътре, като има движение и ще видим какво е направено. Ето тук с тайфата ще изчакаме малко на сянка. Човека работи, сигурно носи самоковски картофи. Добре, с мен е Благовест Асенов от Национална съпротива. Сега ще го питам нещо така набързо да каже, да коментира изборите. Нещо, ако иска да каже за младежите, които не могат да открият своя път, да им даде някаква насока, защото знаете, младежите ще поемат или по лош, или по добър път, ако така мога да се изразиме. Най-добре е да поемат по добрия път, който за нас винаги е бил в лоното на национализма. Здравейте! Значи, сега България е на един кръстопът в момента. За съжаление, виждаме, че няколко пропаганди яростно водят борба за умовете и сърцата на българите и виждаме, че политическата обстановка и по време на изборите даде точно този оттенък. Ние виждаме вече ясно изградени два лагера, който е проруския и прозападния, и третия лагер, който е турски, който се явява балансьор на двете борещи се световни идеологии. За съжаление, този път национализма не беше представен. Ние виждаме, че има няколко организации, партии, които се представят за националисти, да могат да социологически да вземат националистически вод, но те не са такива. Те са, виждаме, или руски проксита, или някакви други. Относно изборите, мисля, че най-големия печеливш от тия изборите са хората, които не гласуваха, защото те показаха направо червен картон на цялата политическа класа, която е ясно, че е загубила какъвто и да е авторитет, и в момента нека знаят, че каквото и правителство да се състави и каквито и решения да се вземат, те нямат никаква легитимност, защото по-малко 30% от народа ни е подкрепил общо всичките партии, камо ли пък партията, която ще е водеща. За младежите в момента е доста добро време за българския национализъм, защото така по мои наблюдения в София, ти ще кажеш, Ники, как е извън София, но в София има страшно много млади момчета, които явяват реакция
на всичка тази содомия, деградация и всичко, което се пропагандира от мас-медиите и въобще от телевизии, всичко, развлекателна индустрия. И ние виждаме, че все повече млади момчета търсят своя път. За съжаление, в момента те трябва да разберат, че национализма е едно поле на себеотрицание, да не се занимават толкова много с интрижки, да не се занимават с глупости, да се пазят, да израстват нравствено и морално, да тренират. Това е доста важно. Ние затова сме и дошли тук днеска. Ето в едно село има няколко активни човека, които след читалище сега правят и фитнес. Тоест младите много важно да тренират, за да могат да постигнат тази дисциплина, която ще им е полезна и за напред в живота, защото нека не се лъжиме. Ние живеем в твърде лесно време, в което лесно време се създават твърде слаби хора и тези слаби хора с времето рефлектират в бъдещето на следващите поколения. Какво мислиш, тези зали и тези помещения помагат ли като цяло за младежта? Разбира се, че помагат, но ти сам знаеш, че това ти е дело на самоинициатива. Благоевград на твоите, в София на треньорите, а тук на Васко и на жена му. Тоест, за да предоставиш на младите една такава възможност, това се изисква и някаква саможертва от твоя страна. И да, значи в наше време, на времето ние знаем, че хората са правили читалища по време на турско училища. В наше време ние виждаме, че може би чрез спортни клубове, чрез подобни зали може да се създаде тази култура и дисциплина, която изискаме в младите, за да могат да те адекватно да се борят срещу съвременните изкушения, проблеми и да могат да израснат като стойностни българи. Ами добре, това е за сега от нас. Ще влезем вътре в помещението да снимаме, да видим как ще потече откриването и ще споделим всичко, което ни се стори интересно. Ето тук носим един фитнес уред подарък от нашия фитнес за коремни преси. Ние си имаме там уред, който правиме коремни преси, така че то не излиши, ние ще го подариме и да се надяваме, че ще си съберат по-бързо оборудване. Всъщност фитнесът се отказа в тази сграда. Виждате отвънка има на Васил Левски табела, значи така явно се казва читалище, но читалище Васил Левски. Така че сега ще видим вътре как е. Здравейте, както разбрахте, намираме се село Около. Тук е Стоян Салатинов. Както разбрах, той от родно от това село. Така че ми е много драго, че е тук. Ще мога да не разкажем малко повече информация за самото село. Каква е историята му, на колко години е селото, колко хора живеят в него и всичко, което прецени, че е интересно. Много дълго за разказване. Ще се опитам да съм кратък. Това е малко проблем. Това село е черквата е над 700 години, а е възникнало много преди това. Легендите казват, горе в планината има останки и тук на входа на селото от към горния окол, останки от крепостта още на цар Иван Асен. И казват, че тук, когато, знаете по история сте учили, ние сме потомци на войниците на царя Иван Асен, защото когато някой си извършил службата, си е завършил, са му давали земя и така ние сме се заселили. Има останки на крепостта от към Самоков и горе в планината все още съществуват. Това е една от мечтите ми, да това нещо исторически да го докажа. Сега цитирам само думите на директора на историческия музей в Самоков. Това място е уникално и свещено и с друго. Тук никога, ама никога не е присъствал, не е живял по никакъв начин, даже и да е работил друг човек, освен българин, истински християнин. Разбрахте ли какво ви казвам? Тук няма роми.
така да ги наричаме културно, а по некултурно, знаете, никога не е имало роми, нямам нищо против. Не съм расист, нито против турците, нито против обикновените става въпрос, не политиците, нито против циганите и ромите. Но тук, ако някъде в България има българи, българска кръв с български обичаи, български език, който кека, ние кекаме, оратиме по македонски, това също е много интересно и трябва да се изследва. Тук, казва се селото Долни Окоп. Ето го знамето, ето го читалището. Тук сме на площада. Отсреща има свещено място, при което ако си болен и преспиш, на другия ден ставаш си чук. Нема ти нищо. Такива легенди има сме чули, да, те са истински тия легенди, защото си разказвам живот. Всеки един от нас го е изпитал. Да, значи освен към спорта, забелязваме, че към историята имаш влечение, защото си запознат така с някакви факти, което е доста добре, защото според мен е човек, който не познава собствената си история. Той няма бъдеще. Който не си знае миналото и не се гордее с него, той няма бъдеще. Ние не сме то, както евроатлантиците искат да ни обяснят, че не сме мъже и жени, не сме българи, а сме нещо то. Какво е то? Те може да са то. Ние сме българи. Мъже и жени. Истински. Който не вярва, да дойде да провери. Точно така. И последно... Ще му докаже веднага. Да, и последно само искам да попитам какво мислите за начинанието за отваряне на фитнес залата, защото в едно малко село мисля, че това е много добро нещо за младите хора, защото това ще даде един тласък в една правилна насока на младежта. Вие на същото мнение ли сте? Аз съм дете и израсъл тук и роден тук. В селото роден съм не в родилен дом, а в родната ми къща, която е на 50 или 100 метра тук от площада. Всичко, което съм постигнал като спорт, говоря за многократен шампион по борба, свободен стил, самбо, световен шампион, джудо, шампион на социалистическите страни. Тия по-големи, че ме разберат, с победи над олимпийски шампиони, шампион по карате с 6-ти дан. Всичко това е започнало от тукашния ми учител по физкултура. Той ме открил, той е видял и това се предава в поколенията. Аз виждам сега в младежите и това е част от доказателство. Мечтата ми е да излезе от това село друг световен шампион. По единоборство. Борба, самбо, джудо. Имам такива дечица, които ги спонсорирам. Вода ги в залата, наблюдавам ги и чакам да станат. Искам се надяваме да има млади таланти и точно така ще бъдат открити, когато има къде да се развиват като личности и да се изградят като характер. Спорт е едно от най-важните, говоря го и преподавам, доктор на науките съм, преподавам в Национална спортна академия, като дарявам за деца сираци на служители на МВР. И мога да говоря абсолютно доказано и професионално. Спорта е едно от най-силните, да не кажа най-силното средство за възпитание. Спорта и единоборствата учат децата да бъдат силни, да не посягат към наркотиците, да са наясно мъже ли са, жени ли са и ги учиме и на патриотизъм. Който иска детето му да е силно и здраво и да е патриот, да е истински човек, да го запише, да се бори борба, самбо или джудо. Това са спортовете, които създават истинските мъже, истинските патриоти. Къде другаде може да застанеш в една зала, да станеш световен шампион и десетки, стотици хиляди може да стоят мирно и да слушат българския химн? Къде? Некой може да ми отговори. Никъде. Даже и министри, председатели и президенти, като ходят, строили са там 20 човека, духовия оркестър свири. Не, а другите минават и не ги интересува. Къде е България? Кои са тия, бе? Но един олимпийски или световен шампион, като стане, всички стоят цели стадиони. Стоят ли мирно? Слушат ли българския химн? Това е пътя, да, така. Да, много благодаря за интервюто. Надявам се всичко да се оправи тази държава, да има промяна, положителна, разбира се. Има, ето виждате, това е инициатива на самите околци, на младежите. Аз ги подкрепям, помагам, спонсорирам и така. Това е страшен празник, истински. Погледнете какви здрави мъже има тук. Да, има много хора, аз също забелязвам, много млади момчета.
Така че искам да се надявам тези, които са по-малките след време да... Ще станат шампиони, ще прославят България Да, но. и ще са патриоти. И не то, няма то. Има една религия, християнска, мъже и жени. И България. Това е. От нас Който не му е ясно да дойде да му обяснят тук на площада, долния окол. да те обори, ако може. Да, нали? ако може, Както иска. да се пробва. От Не нас- го и плаша, обещаваме. Кана ги, да усетят атмосферата. Аз Нали? не съм агресивен човек, истински християни са. Просто така ми е професия. Това ми е инструмента. От нас. Който Чао. ще объркал, веднага ще му приведа. Желязото ни обича. Всички тук са със силна душа. Усилията стигат над върховете. Всички в селото са с железни ръце. Долни окол, желязото ни обича. Всички тук са със силна душа. С дисциплина и с много вяра. Добре, и за финал мина откриването на фитнеса. Проведаха се няколко състезания, от което едно спечелих аз за най-ново повторение с 50 кг. До мен е Васко, човекът отговорен за откриването на този фитнес. Виждали си го в наши видеа, така че сега ще го оставя той да закрие видеото, да обясни като цяло идеята и как се зароди, нали, да се направи точно фитнес, а защо не нещо друго, при някакъв друг спортен клуб, например билярд и нещо подобно. Така че Васко, ти си. Благодаря много, че дойдохте. Мисля, че се получи страхотен празник. Всички много се забавляваха. Много се радвам, че видях много млади хора, дечица, които взеха участие в състезанията и в откриването на залата. Беше страхотно. Идеята се зароди с това, че има млади хора, момчета предимно, които имат желание да спортуват, да тренират с много ентусиазъм и помощ от различни хора. Успяхме да сформираме тази заличка, която е широко отворена за всеки, който има желание да спортува. А защо младите трябва да спортуват според тебе? Защото аз съм казвал много в видеа, нали, каква е за мен причината. Ти Защото какво един мислиш? мъж трябва да бъде силен и да е готов да защити по всяко време семейството си Благодаря за това кратко интервю. и родината си. Да живее България! От нас чао!